Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Президентът кани утре парламентарните групи за консултации за назначаването на служебно правителство. Радев продължава да води разговори с потенциалните кандидати за служебен премиер. Какви очаквания имат лидерите на парламентарно представените партии? По света и у нас започва. Започват новините по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. На 7 август, сряда, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Току-що българският борец Семен Новиков победи унгарският си противник в категория 87 кг в Париж. Сега към другите новини в емисията. Президентът Румен Радев свиква консултации с парламентарно представените политически сили утре в 17 часа. Това заяви самия той пред медиите преди час, но не каза дали вече се е спрял на име за служебен премиер и дата за следващите предсрочни парламентарни избори. Държавният глава обаче отправи поредната си критика към промените в Конституцията. Ирина Цонева сега с още новини. От думите на държавния глава стана ясно, че разговорите му с потенциалните бъдещи служебни министър-председатели продължават и към момента, някои от тях дори не били в България. Затова и след срещата с парламентарно представените политически сили утре в 17 часа, може би ще стане ясно все пак към кое име той ще се насочи. След назначаването на служебното правителство ще обяви и датата за новите предсрочни избори. А иначе, Румен Радев отговори и на въпроса дали е бил уведомен за разговори за сваляне на Рая Назарян от поста председател на Народното събрание. Вижте. Аз вече много ясно заявих. Не ме замесвайте, не участвам в никакви конспирации, в никакви така наречени преврати. Моят стил на работа е винаги бил ясен и открит. Ако някой се правил сметката да отстрани госпожа Рая Назарян, за да сложат удобен за тях председател на Народното събрание, явно тези са забравили, че последната дума в този процес имам аз. И аз никога, трябва да е ясно, няма да назнача този човек, ако ще и да е Господ, защото никога не бих легитимирал едно такова омерзително отношение към българският парламентаризъм. Готов ли сте с името на следващ служебен премиер и дата за изборите? Първо, нека да уточним, че в момента всички преживяваме вторичните трусове от злополучните промени на Конституцията, които имат дори по-разрушителен ефект от процеса на тяхното приемане. Те вече ерозират устоите на парламентаризма и на редица важни институции в държавата. Знаете кои са? Това е Народното събрание, това е Българска народна банка, Сметната палата, омбудсмана. От тук нататък, и съдейки по това, което се развива последните дни, трябва да ни е ясно, че професионализмът не може да бъде повече водещ критерий при назначаването на ръководството на тези важни институции. Всяка партия вече ще търси удобен и лоялен към нея човек, когато назнача служебното правителство, съответно, тогава веднага ще обявя и датата за изборите. Румен Радев уточни също, че по Конституция не е задължително утре на разговорите му с политическите сили да бъде и кандидатът за следващ служебен министър-председател. ППДБ признаха за разговори за свалянето на председателя на парламента Рая Назарян. ГЕРБ, СДС коментираха, че за тях няма значение кой ще е служебният премиер. Делян Пеевски пък видя в опита за свалянето на Назарян участие на президент. В крайна сметка до искане за отстраняването на парламентарния шеф не се е стигна. Срещи за сваляне на председателя на Народното събрание е имало. Търсена е и подходяща фигура, която Румен Радев да припознае като служебен премиер. Единствено от ППДБ потвърдиха това. Имаше такава инициатива, но след много дълги разисквания от наша гледна точка, ние решихме, че единственият начин реално, дългосрочно да се преборим с модела Пеевски, с модела на задкулисието,
е с доверието на българските граждани. Лидерът на ГЕРБ коментира, че нищо не е станало. Безразлично има кой ще е служебен премиер и че изборът е на хората дали този хаос да продължава. Борисов се дистанцира от ДПС. На ГЕРБ ни е абсолютно безразлично кой ще бъде служебен премиер. Всички антидействия, които се предприемат, конюнктюрни от дадени партии за момента, нито една от тях не е дългосрочна. Защото няма как да се съберат водата и олиото заедно. За ГЕРБ добро ДПС няма. И затова се надявам и другите партии да проявят повече разум, а да не се водят от антиемоциите, които имат. Председателят на ДПС Делян Пеевски обвини президента в опит за натиск. Опитва се да изнуди някой, да си сложи министри, да махне Калин Стоянов, за да може да върне някой като Рашков или Демерджиев, да назначи главен секретар на МВР, да вземе електронното управление. Както знаете, Киро Асен и Ники Мики му целунаха обратно пръстена на кръстника. Провалиха се да свалят Рая Назарян. Възраждане и БСП се обявиха против Главчев. Ние казахме ясно и категорично, искахме и неговата оставка, както и на Калин Стоянов, заради очевидната им неспособност да се справят адекватно с пожари. Считаме, че добре служебният министър-председател да бъде равно отдалечен от всички политически партии. Господин Главчев е сериозна политическа фигура. Няма как в момента той да няма пристрастие към тази политическа партия. На заседание на правителството Димитър Главчев се обърна към министрите. Искам да ви уверя, че всички колеги сме на разположение да работим до последния ден на това правителство, а решението дали да продължим да работим е на президента Радев, а ние не сме се занимавали и нямаме намерение да се занимаваме с ала-бала. На министрите си Димитър Главчев каза още, че вероятно това е последното редовно заседание на Министерски съвет в този състав. Делян Пеевски не изключи възможността Висшия съдебен съвет да избере нов главен прокурор. По думите му, предложението на Продължаваме промяната Демократична България за ограничаването на ключови назначения в съдебната власт целяло да се запази удобният им главен прокурор. След повече от 4 часа дебати и бурни скандали, депутатите забраниха в училищата да има пропаганда, популяризиране или подстрекаване, пряко или косвено на идеи или възгледи, свързани с нетрадиционна сексуална ориентация и или определяне на полова идентичност, различна от биологичната. Промяната в закона за образованието беше внесена от Възраждане и подкрепена на първо и второ четене от ГЕРБ СДС, Възраждане, ДПС, Има такъв народ, БСП за България. Против гласуваха от 20 депутати от ППДБ, 2 от ГЕРБ, въздържаха се 10 депутати от ППДБ и 3 от ГЕРБ СДС. А недоволни от промяната се събраха на площад Независимост. Те определиха поправките като дискриминация. Според протестиращите, промените, определени от тях като закон на омразата, ще доведат до насилие срещу учениците с нетрадиционна сексуална ориентация. Ограничен е пожарът, който лумна вчера край харманлийското село Черепово цяла нощ. 15 екипа на пожарната, 3 верижни машини и хеликоптер се бореха с стихията. Вероятно, човешка небрежност е причина големия пожар, който унищожи гори и диви животни. Опасност за населените места няма, но бедственото положение все още е в сила. Успокоява се обстановката в планина Славянка с гръцкия пожар, който преди 20 дни навлезе и на наша територия. Огнището в източния фронт на пожара е облято с вода и продължава да тлее. Локализиране и пожарът в западния му фронт. Днес в гасенето участваха повече от 160 души. Един от тях пострада. И към развръзката на един от вчерашните сюжети преместиха в столичния зоопарк крокодила от Бутонец. Хищното двуметрово влечо го живя повече от месец в яма с вода на 100 метра от жилищен блок. Проверката на екоинспекцията показа, че крокодилът не е собственост на хората, които го отглеждат. Първият сигнал за крокодила, който живее в яма в Бутонец, е подаден към екоинспекцията в София на 11 юли. Едва вчера на място пристигна екип, който така и не успя да прибере влечугото в столичния зоопарк. А мъжът, който го отглежда, така и не отговори дали е собственик на животното. Не е на твое! На майка ми, аричал! Полицията ограничи достъпа до ямата с крокодила. Убийство не е станало тук!
Полицаите отново разпънаха ограничителната лента. Наложи им се да демонстрират и уменията си за връзване. По обяд, екоинспекцията, Агенцията по безопасност на храните и представител на столичния зоопарк дойдоха отново и дълго се подготвяха за изземването на Кроко. Същинското му преместване отне няколко минути. Животното беше изтеглено от водоема, след което беше покрито с едно парче плац, което му покрихме очите, за да не вижда да се стресира. Беше му фиксирано челюстта с тиксо. Аз нямах никакъв проблем. Животното не оказа много сериозно съпротива. Все пак и животно, с което е работено. Кроко е под карантина в зоопарка. Предстоят му изследвания. Установих, когато изваждах животното, че наистина гръбнака му се вижда. И което или е поради лоша диета, лоши температури, може да опързитено. Няколко часа експертите оформяха документите около изземването на крокодила. Проверката показала, че чипът на животното не отговаря на данните от регистрационната карта, която са представили хората, които го отглеждат. Собственикът не е този, който държи крокодила. Това, което мога да кажа, че сме си изпълнили законовите правомощия. Защо 3 седмици след подаването на сигнала дойдохте за този крокодил? В писменна позиция от екоинспекцията в София обясниха, че проверката била направена във възможно най-кратки срокове, а от екоминистерството допълниха, че според чипа крокодилът е регистриран в Добрич. За 20 години в София са регистрирани 23 крокодила. Агенцията по храните трябва да следи как се отглеждат. Конкретни изисквания за условията, които трябва да осигурят собствениците им, в законодателството ни няма. И продължението на един друг случай, служители на здравната инспекция във Варна проверяват частната лекарска практика на медика, който взе близо 1500 лева за преглед на дете, дошло от Литва със семейството си на почивка Златни пясъци. Случаят предизвика коментари дори сред самите лекари. Какви са задълженията на частните лекарски практики и какви права имат пациентите, вижте. 10 частни лекарски практики работят през лятото в курорта Златни пясъци. По закон, те трябва да отговарят на същите изисквания, на които отговарят и тези с договор с Националната здравноосигурителна каса. Различното е, че могат сами да определят цените за медицинските дейности. Няма регламент, по който да бъдат формирани такива цени. Всяко едно лечебно заведение си формират цените според разходи, преки, непреки и печалба. Лекари от частните практики в курорта отказаха да застанат пред камерата ни, но споделиха, че поисканата от техния колега сума е твърде висока. В една от частните лекарски медицински практики, тук в курорта Златни пясъци, научихме, че прегледа за българи е 75 лева, а прегледа за чужденци е 150 лева. По закон, тарифите за медицинските дейности за чужденци и българи трябва да са еднакви. Освен това, всеки пациент има право да знае цените на медицинските услуги в избраното от него лечебно заведение. Задължението на всяко лечебно заведение е да обяви ценоразписа си на публично и достъпно място, така че на пациентите предварително да им е ясно какво ще заплатят. А също така да изпрати до Министерството на здравеопазването своя ценоразпис, който да бъде качен на електронната страница на Министерството на здравеопазването. Проверката ни установи, че пред кабинета на медика, лекувал литовското дете, няма ценоразпис. По телефона той каза, че информация за цените има в кабинета му, като обеща да ни изпрати ценоразписа. Така и не го получихме до края на работния ден. От изпълнителната агенция Медицински надзор заявиха, че имат информация за 2 случая за взети пари за лечение на дете, единият от които на Златни пясъци. Формираме екип, който ще отиде, ще провери 2 сигнала. За съжаление, този сигнал, за който вчера бяхме сезирани по телефона, нямаме подробности, но все пак знаеме населеното място, където е медицинският център и ще извършим проверка. Според адвокат Мария Шаркова, крайно необходимо е реално остойностяване на медицинските услуги, което е в правомощията на Здравното министерство. И това би решило много проблеми, свързани с ценообразуването. Важното от света – сражение в Курска област в Русия до границата с Украина. Според руската армия, до 1000 украински войници, танкови и бронирани машини са нахлули на руска територия. Свалени са и руски дронове. Президентът Владимир Путин определи действията на Украина в областта като мащабна провокация. Киев не е коментирал обвиненията в мащабна провокация.
По информация на руски медии, сраженията продължават, хиляди са напуснали домовете си. Украина евакуира и 6000 души от граничната Сумска област. Владимир Путин свика заседанието на Съвета за сигурност, на което и слуша доклад за ситуацията в граничния район. Руското военно министерство докладва, че армията е възпрепятствала нахлуването на украинците по-навътре в територията на Русия. Според временно управляващия Курска област губернатор Алексей Смирнов, ситуацията е под контрол. Хамас с нов лидер. Веднага след като Яхия Синуар застана начело на терористичната групировка, Израел поиска той бързо да бъде елиминиран. В Тел-Авив го наричат ходещ мъртвец. Палестинските фракции и Хизбула приветстваха новата му лидерска роля и обявиха, че двете покушения срещу водещите фигури в Хамас и в ливанското шиитско движение не са постигнали целта си. Едновременно радикален боец и прагматичен стратег. Не проповядва употребата на сила заради самото насилие, а за да принуди Израел да седне на масата за преговори. След кариера в сянка, 23 години в израелски затвори и след израстването му до командир на Хамас в Газа, сега Яхия Синуар оглави цялата организация. Смятан е за един от мозъците на атаките от 7 октомври. Най-издирваният от Израел човек. Непосредствено след ужасяващите нападения миналата година, израелската армия го обяви за ходещ мъртвец и призова жителите на Газа да го предадат. Ако го хванете преди нас, това ще направи войната по-кратка. Смята се, че продължава да ръководи военните операции, вероятно от бункери в огромната мрежа от тунели на Хамас. С убития лидер Исмаил Хания имаха различия. Хания е упражнявал натиск върху Синуар да приеме условията на Тел-Авив за прекратяване на огъня в Газа. Той остава човека, от когото зависи дали ще има напредък за примирие. 61-годишният Синуар е роден в беженския лагер в Хан Юнис. Става член на Хамас още от основаването на групировката през първата интифада през 1987. Създава службата за сигурност на Хамас, известна като Мащ, която безмилостно наказва и дори ликвидира предполагаеми палестински сътрудници на Израел. През 89-та попада в израелски затвор и получава 4 доживотни присъди. През 2011-та освободен при размяна на затворници. Действие определено по-късно от израелците като грешка. Става командир на бригадите Ал-Касам, а през 2017-та е избран за ръководител на Хамас в ивицата Газа. Мечта е за единна палестинска държава, включваща ивицата Газа, Западния бряг и Източен Ерусалим. През 2021 при поредната ескалация между палестинци и израелци, Синуар заявява. Ако светът не се задейства и не спре Израел, това ще бъде причината за избухването на голяма религиозна война в региона, която заплашва да доведе до безредици и хаос в Близкия изток и целия свят. От 2015-та Синуар е в черния списък на Съединените щати. Множество са опитите да бъде ликвидиран. Големият въпрос сега е какво означава изборът на Синуар. Начело на Хамас застава една от най-радикалните фигури в групировката на мястото на по-дипломатичния Исмаил Хания. Първа предизборна изява на кандидат-президентската двойка на демократите в Съединените щати. Камала Харис и Тим Уолтс участваха в митинг в Филаделфия часове след като стана ясно, че ще се явят заедно в битката за Белия дом през ноември. И бяха посрещнати с истински възторг. Камала Харис представи Уолтс като баща, учител и ветеран. Според анализатори, той е истински радетел за средната класа, има огромен политически опит, а изказванията му срещу Тръмп са язвителни, но не и агресивни. Буквално за часове Уолтс се превърна в любимец на младите американци заради определението за републиканците като странни. От лагера на Тръмп не закъсняха и вече го нарекоха опасно екстремен либерал и крайно ляв лунатик. 4 дни преди края на Олимпийските игри в Париж, мнозина вече се питат каква ще бъде церемонията по закриването след нестандартното откриване. Организаторите не разкриват много, но вече се знае, че спектакълът ще е по-близък до традиционните рамки. Ще се проведе на Стад Дю Франс и ще продължи 2 часа. Церемонията ще бъде от 3 части. В първата делегациите ще преминат по лекоатлетическата писта, втората ще е представление антиутопия в свят без Олимпийски игри, в който те ще бъдат възродени от един нов пиер. Заключителното предаване на олимпийския флаг на организаторите на следващото олимпиада в Лос-Анджелис е свързано с името на актьора Том Круз. Предполага се, че той ще се появи на Стад Дю Франс зрелищно. Ще профучи с мотор по улиците на Париж и ще се пренесе в следващия град домакин в предварително записано видео. Емисията ни завърши. Приятна вечер. Довиждане. Избери
провери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.